Здравейте! Направихте ли си мълчаната вода с нощи? Я да видя сега кой спазва традициите и кой не. Аз я направих и ще видите как от днес всичко в живота ще ми се подреди, като на картинка. Аз съм Марияна Вакилска, вие сте с България в 60 минути и ние в това предаване не държим шегата на страна. Изобщо. Честито Богоявление! Специални поздрави на имениците за Йорданов ден. Да ви носи късмет и сила името. Ще става дума за празник и в предаването. Ето какво ще видите днес. И в село Момчиловци спазиха традицията на Богоявления с ритуала. Да видим кой спаси кръста. 14-годишна художничка от Асеновград дарява свои картини на болници в района. А кампанията Родени готови за повече права на хората с интелектуални затруднения и психични увреждания. И викам картата. Да видим. Днес сме в Момчиловци. За кръста на Йорданов ден да видим кой го извади от водата. Ще бъдем и във Варна, в Благоевград, в Асеновград. Отиваме до Видин, Русе, Търговище и село Полето. Величка Петкова предава от Момчиловци, Силвия Русинова от Варна, Деси Малинова от село Полето край Симитли. Здравейте, колеги! Честита нова година! Деси, на теб вече честитя, може би, за трети път. Няма лошо, но Величка и Силвия за първи път ги виждаме на живо тази година. Здравейте! Започваме! За много години! Както казва редакторката ми днес, Лора Скорчева, българщината, пандемията не я плаши. И си спазваме традициите въпреки всичко. Ледено хоро, ледено хоро! Какво толкова, що ме дезинфекцирано със спирт? Нещо ще ни попречи да извадим кръста ли? Не, няма такъв филм. Доказателство за това, колкото искаш и жителите на чудното родопско село Момчиловци проведоха богоявленския ритуал. За кръста в реката скочиха 17 младежи. Кой го извади и после поведе хорото в студената река, Величка Петкова ще ни срещне с него и с останалите смелчаци, разбира се, от Момчиловци. Хайде сега да видим какво се случва при теб, Величка. Здравейте! Ние се включваме от центъра на Момчиловци. Честит Йорданов ден, пропуснах да кажа. Включваме се от центъра на Момчиловци, а след малко ще видите и цялата дружина от 17 младежи, които участваха в днешния богоявленски ритуал. Той е традиция за селото, но се проведе днес на около 4 км от тук, край реката в землището на Момчиловци. Допреди 3 години ритуалът се е провеждал в центъра на селото. Кръста се е хвърлял в фонтана, но според зрители и най-вече според участниците в ритуала, сред природата, край реката, да се хвърлиш в ледените води на реката е много по-голямо предизвикателство. Така се случи и днес. Дружината от 17 младежи, пременени с народни носии, пристигна с шествие край реката. Те носеха българския трибагреник, бяха водени от него, както и носеха портрета на Христо Ботев, защото, както знаете, днес честваме 173 години от рождението на поета. Сега веднага искам да ви представя момчето, което извади кръста от ледените води на реката. Това е 21-годишния Атанас Жекин. Здравей, Наско! Веднага те питам, трудно ли се пребори за кръста? Еми, борбата винаги е трудна, но който има късмет, успява и спечелва това призвание да носи кръста. Вие се хвърлихте 17 човека. Това традиция ли е толкова много младежи да участват в ритуала? Всяка година има все повече желаящи да се хвърлят за Богоявленския кръст. Точно за тази цел разширихме и вира, направихме там ново укрепление. Изкачате, водата буквално ври. Водата е студена доста. Всички момчета скачаме, борбата се води, който има късмет, хваща кръста. После по традиция обикаляме цялото село, разнасяме благодата на Йорданов ден.
И това е. Какво си пожела ти, като извади кръста? Пожелах си в най-скоро време всичко да се размине, тези обстановки, които са в скоро време, да се премахнат по някакъв начин и това, кое е един от тях, както дълги години са правили нашите предци, нека продължим ритуалите, за да има здраве и берекет на всяка. Благодаря ти. Отразили ви се COVID-пандемията на вас, младите хора в Момчиловци? Еми, спазваме ограниченията, мерките, но по никакъв начин не ми се отрази. Духът си е същия, продължаваме да спазваме традициите и ритуалите. И дълги години смятаме да е така. Добре, тук е наистина цялата група младежи. Аз искам да се обърна към Мирослав, който е от Ловеч и е пристигнал в Момчиловци, за да се установи тук. Здравей, Мирославе! Здравейте, честит празник! Разбрах, че ти за първа година участваш в ритуала. Участвам за първа година в Момчиловци. При това 7 пъти съм скачал пак за Богоявленския кръст на други места, но тръпката тук е по-различна. Селото е чудесно, мястото е прекрасно, сърцето на Родопите и мисля, че това е нещото, което ми се е случвало от много години насам. Какво те накара да останеш в Момчиловци? Еми, нещо, то ме доведе, не ме накара да остана. Ами, любовта първо към планината. Имам тръпка от малък към Родопа планина и най-вероятно съм си избрал най-красивото село. Благодаря ти. Аз разбрах, че днеска сте обикаляли цялото село, а за да спазите мерките, не сте влизали в къщите на хората, за да ги поръсите за здраве. Ръсили сте на праговете. Малко или много даряваха хората тази година? Хората винаги даряват като за благотворителност, дават всичко от себе си. Тук с това сме известни хората, че са щедри към тези поводи. Разкажи ми, аз разбрах, че в предишни години сте парите, които сте събрали, сте ги дарявали за благотворителни каузи. За какви каузи? Първо, който обсъжда се всичко от дружината, която сме, обсъжда се къде има най-много нужда да се дадат тези пари. И селото също много помага със средства. Всички са много щедри в това отношение. И дарявате цялата събрана сума. Младежите и тази година ще изберат своята благотворителна кауза, за да дарят събраните средства. А аз сега искам да спазим ритуала на Богоявление, да ме поръсят и мене за здраве с вода. Благодаря и да дам своята лепта за вашата благотворителна кауза. Заповядайте. Това е от Момчиловци, колеги, селото, където традициите са живи. Ех, да имаше и нас, Величка, кой да ни поръси така с такава китка с вода за здраве, защото вярвам в старите български традиции. Каза в началото на това включване от центъра на Момчиловци, че ритуала по хвърлянето и спасяването на кръста се е правил преди във фонтана. Там ли е около теб някъде наблизо, където си застанала, да видим къде е бил този ритуал, защото ми се струва несериозна работа. За съжаление, не е съвсем близо и камерата не може да го покаже. Самия фонтан се намира в една градинка. Трябва да слезем надолу, близо е до църквата. Но там се е правил ритуала, тъй като в самото село, през самото село не минава река. Но хората тук са решили наистина да си го правят както трябва. Направили самите младежи са си направили вир на тази река, която е на 4 км от Момчиловци и вече трета година там според традицията се изпълнява ритуала. За щастие, защото видяхме впечатляващи кадри наистина преди малко от ритуала тази година. Поздрави тези млади, смели български юнаци, да са живи и здрави! Продължаваме нататък. Болничната обстановка може и да не е толкова тягостна, когато ти се усмихват и когато коридорите и стаите са украсени. В случая с скици и рисунки на популярни анимационни герои. Авторката е 14-годишна художничка от Асеновград. Ирина Павлова се казва тя и вече близо 2 години подарява свои творби на различни болници в региона. Така, естествено, заедно с рисунките си подарява и предизвиква усмивки. Това
Рисуването е начин на живот за Ирина още от 3 годишна възраст. Даже се спомням малко по-голям вече, като беше купувах болчета за рисувани и боички. И в книжарите се ме питаха, бе ти колко деца имаш? Защото аз през ден бях или за боички, или за болчета, все нещо свършваше. Така от книжките за оцветяване момичето стига до периода, в който решава, че нейните рисунки могат да помогнат за по-ведрия престой в болниците. И за пациентите, и за лекарите. Идеята се зароди, когато се наложи да оперират няколко пъти дядо ми. Видях просто колко е мрачно в болниците и че хората, пациентите и лекарите имат нужда да се развеселят и малко повесело да стане. И затова реших да нарисувам рисунки с анимационни крави. Цялата обстановка ни действаше добре и като се върна вкъщи нарисува Пинко. Някакси тя отвътре искаше нещо да си нарисува, да самата себе си да зарадва. И тогава и тръгна като идея, че може да подарява и хората ще са весели. Темата глупаци, Пинко, розовата пантера, одикълвача. Хората казват, че много ги развеселява. Тези рисунки ги усмихват, казват ги да забавят болката и се чувстват по-щастливи и по-бързо забравят, че са болни. До момента Ирина е предоставила над 120 свои картини на болницата в Асеновград и няколко лечебни заведения в Пловдив и продължава да рисува за още отделения. Прави ме по-щастлива, разведяваме, времето ми преминава по-бързо. Ще подарявам на още отделения. Бях подготвила рисунки за COVID отделението в Асеновград, но не можеха да ги вземат поради вируса. Инициативата е започна миналата година, август месец още. Когато дори не се беше чула за COVID, тя вече виждаше колко са напрегнати докторите, колко им е тежко, как не смогват на пациентите, как им е. Сега предполагаме още по-тежко спрямо обстановката в момента. Още повече имат нужда от усмивка, от внимание. Много често за творбите на Ирина позират нейните домашни любимци. Имам 3 аквариума с риби, 3 папагала, 1 куче, 4 котки и имаме също костенока. Днес момичето е сред възпитаниците на Националната художествена гимназия Цанко Лавренов, Пловдив. Живописта е сред страстите и в рисуването. Иска и се по-скоро да се върне в училище, защото смята, че онлайн форматът на обучение не е подходящ, когато става дума за изкуство. В училище е много по-приятно и много по-лесно преминават часовете, защото могат да ни обяснят по-обстойно къде са ни грешките, например, или какво можем да подобрим в рисунката, докато от снимка е по-трудно да се видят цветовете както трябва и не е същото. А призивът на младата художничка е всеки да намери своя начин, по който може да бъде полезен, а и приятен за хората в нужда. И ето още един такъв случай. На човек намерил начин да бъде полезен на другите. Козметичка от Благоевград дарява труда си. Тя прави безплатно процедурата микроблейдинг на жени с онкологични заболявания, които са загубили изцяло или частично веждите си след химиотерапия. Вече се потърсили няколко дами, а Ирина Николова и Иван Терзиев ни среща с дамата, която така най-популярно обяснено процедурата микроблейдинг е татуиране на вежди. Преди няколко седмици Надежда Чаева от Благоевград решила да дари надежда на 3 жени, които се борят с онкологични заболявания. Идеята да подари красота и самочувствие на дамите, които са минали през химиотерапия, е превърнала в своя кауза. Казва, че усмивката на лицето им за нея е безценна. Те нямат тази финансова възможност да си позволят тази процедура, защото тя е скъпа. Всички забравихме другите болести. Всички трябваше да сме болни от коронавирус. Тези хора някъде отидоха в небитието и забравиха всички за тях. А има много такива. Процедурата отнема около 2 часа и не изисква допълнителни грижи за веждите след това. То е като татуировка, драскане на кожата на веждите и се рисуват косъмчета с боя, съответно и с игла. И е болезнена процедура, но не е нетърпимо нещо. Надежда вече е нарисувала красиви вежди на жена, която има онкологично заболяване. Когато дойде тази една жена, за сега още една, тя каза, че от 7 години нали, се бори с рака, минала е през 3 химиотерапии. И трите пъти си падали коса и вежди, и мигли. Когато и направи веждите, какво видя в лицето й? Усмивката. Усмивката и тя ме попита, ама наистина ли нищо не дължа? И аз, да. Те хората до такава степен са вече обезверени, че не могат да повярват, че някой може да направи нещо за друг човек, непознат, безплатно.
С козметичката са се свързали хора от града и от чужбина, които са готови да платят процедури на още жени, ако има повече желаещи. Хареса ми, че другите хора са... Доброто се предаде нататък и искаха да участват в тази моя кауза. Но пък мене пък това нещо ме подтикна да го правя не само по Коледа, не само за тези трима човека, които съм обявила, не само тези другите, които се включиха заедно да помогнат, нали, да заплатят тяхната процедура. Реших да го правя през цялата година. Надежда се надява, че повече козметични салони в града ще припознаят нейната кауза и ще я продължат. А всеки, който иска да се свържи с нея, може да я потърси в социалните мрежи. Браво, Надежда, доброто се предава нататък. Истина е. В предаването ще ви разкажем и за специфичния ритуал по побратимяване в Благоевградския край. Ще ви покажем огромен мамут. В музей, разбира се. Все пак и нашите възможности си имат граници. Ето какво още. БЧК Русе призовава да помогне на хора в затруднено положение. Ще ви разкажем и за инициативата Доброволчески хляб във Варна. Има ли още радиолюбители? Какви са позивните им и какво се случва в ефира? Възможно ли е днес да получим писмо по бял пощенски гълъб? Кой, къде и защо ги отглежда в България? Знаете ли, че архаичен закон от 1949 повелява у нас, в България, да има хора, на които са отнети човешки права? Те не могат да работят, гласуват, създават семейство и дори да разполагат със собствени средства. Вместо тях решава друг. Това са хора с психични увреждания, поставени под така нареченото запрещение. Кампанията Родени готови цели да им помогне да бъдат третирани справедливо. Има хора, на които човешки права са отнети. Не могат да работят, гласуват, създават семейство и дори да разполагат със собствени средства. Вместо тях решават друг. Това са хората с увреждания, които са поставени под запрещение. Те обаче искат да сбъднат мечтите си, а кампанията Родени готови е за да им помогне. Целта на настоящата кампания е да отмени настоящата практика хората с увреждания да бъдат поставени под запрещение, което ги лишава от дееспособност и налага настойничество. Те са лишени от свобода. Най-вече от свобода да живеят наистина така, както желаят. 27 младежи с интелектуални затруднения застават с лицата си в подкрепа на кампанията. Сред тях е Мариета. Аз съм една от многото, които всеки ден се изправят пред предизвикателства и бариери, непозволяващи да постигнем пълния си потенциал. Една от тях е поставянето на лицето си интелектуално затруднение под запрещение. Аз не съм поставена под запрещение, имам приятели, които са. Хората, поставени под запрещение у нас, са над 7000, а те имат мечти, като всички нас. Те мечтаят да работят, да създават семейство, да правят своите ежедневни избори. Наталия е на 43 години, живее в защитено жилище във Видин и се справя с домашните задължения. Тук се подрезам, чистам си стаята, всичко правам, бъсам за прах, дрейките се подтетам в гардероба. Мечта е да е принцеса и то най-добрата. Тук се снимава в София като принцеса. Учила е готварство и много би искала да е помощник в кухнята. Тя обаче е с частично запрещение и няма право да работи. Нейните ограничения са в такава степен, че тя не може да взима самостоятелно решение за собствения си живот. Не може да се справя с личния бюджет. Наталия е поставена под запрещение в институцията, където е отраснала. Наложило се е да доказва, че може да се грижи за себе си. Тя е доказана до някаква степен пред съдия, пред експерти, вещерица, че може да се справи с някакво ежедневни, но те решиха, че ще го намалят от пълно на частично запрещение. Въпреки това беше победа, нали, до някаква степен и за нея. Законът, с който е наложено запрещението у нас, е от 1949 година. Опитите за отмяната му също са от години. От януари 2012 година, когато България ратифицира конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания. Все още има върху какво да се работи и за какво да се борим, така че те да бъдат равни с всички останали. Организаторите на кампанията предлагат алтернатива.
най-добрата мярка, която проекто закона предвижда, е подкрепеното вземане на решение. С него се формира мрежа около лицето, те го подпомагат да може без да е поставен под запрещение да взима решение за живота си. Ние хората са увреждани, сме тук и готови, за да изживеем живота си и да поемем контрола. Подкрепете ни в борбата ни, за да ставим живот на адрес www.brandy.me. Който желая да подкрепи кампанията, може да го направи на сайта. Петицията продължава до месец април, ще бъде представена на законодателите. Добрите дела напоследък се множат, като във филма «Предай нататък», наистина, както каза и Надежда преди малко от Благоевград. Във Варна продължават инициативата «Доброволчески хляб», който започна в Руса. Същината е да се даряват хранителни продукти за хора в затруднено финансово положение. След дни е поредната благотворителна акция във Варна, за която ще ни разкаже сега Силвия Русинова. Здравей, Силви! Здравейте! Винаги съм си мислила, че за доброто трябва да се говори. Доброто трябва да се показва, доброто трябва да бъде пример за всички нас. Сега ще ви покажа и доброто, което е въплатено в тези добротворци, които помагат на хора в нужда. Особено пък в днес пандемията от COVID-19, когато и много хора останаха без работа и без средства. Координатор на тази инициатива във Варна е Борислава Христова. Здравейте, Борислава! Здравейте! Кажете ни как можем да станем съпричастни на тази инициатива и всички ние? Има различни начини да се включите в тази инициатива. Единият вариант е като закупите продукти хранителни, трябва да са пакетирани, така че да могат да се разнасят все пак в условията на пандемия. Втория вариант е да ни подкрепите финансово, като ние се стараем всичко, което бъде изхарчено, след това да с документи да показваме, че е отишло точно където трябва. Третия вариант е като ни се обадите с адреси на хора, които са в нужда. Така намираме ние нуждаещите се хора, защото най-добрият начин да разбереш, че някой е в нужда, когато е забелязан от човек, който живее наблизо или човек, за когото са ни се обадили. Общо взето това са начините. Добре, увеличават ли се наистина тези хора в последните месеци, на които вие помагате? За съжаление се увеличават. Страшно много хора има в нужда. Постоянно не се обаждат, постоянно се свързват с нас, а пък и ако човек търси нуждаещи се, винаги ще намери. Достатъчно е да се влезе в многото групи по градове и да се види, че страшно много хора в момента са в нужда. Дори хора, които до този момент са били и са имали възможности, в момента са изпаднали в тежка нужда, поради това, че са останали без работа. Това сигурно така не се чувства добре, бие по достоинството на тези хора. Много е трудно за част от хората да кажат, че са в нужда, да приемат дори помощта, но така, успяваме да договорим с хората, че това е нещо, което може да се случи на всеки от нас и ако днес аз имам възможност да помагам, утре може да се наложи на мен да помогнат, така че няма нищо срамно в това. И мисля, че е необходимо да помагаме постоянно. Така, Димитър Митев е един от другите хора, които се включват в тази акция. Всъщност, продължението на акцията на русенци тук във Варна, това ще бъде третата акция. Тя ще се състои на 9 януари. Казахме, че се увеличават хората, които имат нужда. Казахте в нашия предварителен разговор, че сте започнали с 30 души. Всъщност ние сме една продължаваща инициатива, ако мога така да я нарека, на доброволчески хляб. Инициативата Доброволчески хляб към център Трапезата в Русе. Това е един доброволчески център. Най-напред ни изпратиха 30 хляба, след това 40, сега очакваме 50. Всъщност тези хлябове ги раздаваме заедно с останалите продукти на хора в нужда. За съжаление и аз мога да кажа, че се увеличават хората в такава нужда. Така че ние имаме някакъв лимит, но се надявам, че до хората, до които достигаме, това е една малка хапка, ако мога така да я наръка, която е полезна, пълноценна и най-вече отношението. Поне това, аз съм удовлетворен, че отношението, което показваме, то е полезно за обществото.
Повече на млади хора ли помагате, на възрастни ли хора, на многодетни семейства? Ами, интересно е, че подадената информация от различни таргет групи в обществото, самотни майки с деца, баща с деца, възрастни хора, най-различни. Поне аз в моите посещения, тъй като ние сме един екип от доброволци, може би около 20 на души, които участваме, всеки път различно, аз съм стигал до различни хора с различна възрастова група. И особено мога да споделя, че в това време на пандемия хората не толкова оценяват продуктите и хляба, колкото отношението. И вниманието. И вниманието, да. Сигурно и добрите думи, които им казвате. Да, обикновено осъществяваме отвън според изискванията, нали, срещата, но дори и в студеното време отвън хората искат да чуят нещо, нещо повече от хапката хляб. Тоест доброто отношение, добрите думи. Питат защо, как. Ами, аз поне участвам в много такива акции и поне от 20 години се занимавам с благотворителност. Днес хората имат нужда от хапка хляб и добра дума. Вие се грижите и за самотен баща на 6 деца, който живее във Варна. Само от хранителни продукти или има нужда той? Ами не, там участвахме с доставяне на пособия за децата, за да могат да учат онлайн, с дрехи и с заплащане на необходимите консумативи, като ел-енергия и дрехи. Всъщност тези хора помагат наистина и на семейства, чието деца са в дистанционно обучение, но нямат от къде всъщност да провеждат това дистанционно обучение, нали така? Да. Оказва се, че страшно много деца нямат възможности, нямат необходимата техника и се налага, случвало ни се семейство с три деца и трети деца с увреждане и да нямат нито едно устройство, което да използват за училище. На такива хора също помагаме. Имало и семейство с две деца, които всъщност се учат през един телефон. Да. Аз съм в една смяна. Да, и този странен случай. И там успяхме да помогнем. Нуждата е огромна. Истината е, че страшно много хора се нуждаят. Но пък все пак трябва и положително да кажем, едновременно с увеличаването на хората в нужда, се увеличават и хората, които искат да помагат. И това е така, едно за мен уникално изживяване, да видиш, че не само хората в нужда, а и хората, които са готови да помогнат, се увеличават постоянно. Надявам се, че ако все пак имат още деца нужда от такива, от компютри, лаптопи. Можем да ви свържем с Ивайло, момчето, което във Варна поправя компютри и точно ги раздава на такива деца, така че можем да ви свържем с него. Това е страхотна идея. Ще бъдем благодарни, защото постоянно се налага подобна помощ също. Вчера показахме. Благодаря ви много. Ето, показахме ви доброто въплатено в тези двама души, двама добротворци, които аз така ги наричам. И така, още веднъж казвам, доброто трябва да се показва и за него трябва да се говори. Хубава дума е думата добротворци, Силви. Благодаря ти за положителната енергия, която прати и през централата в София, се пръсни цяла България. За Ивайло, между другото, който сглобява компютри от компоненти и ги подарява на нуждаещи се деца и на училища, разказахме вчера. Оказва се, че това наистина е сериозна нужда в цяла България. Има много такива деца, които не разполагат с устройства, което е огромно препятствие пред дистанционното обучение. Сега, дали децата ни ще се върнат по-рано на училище присъствено или не, това ще стане ясно следващата седмица и кога точно ще е това, но дано да има повече хора, които да имат възможност да подарят, да дарят старо, работещо, разбира се, или пък да купят най-добре ново устройство за такива деца. Червеният кръст в Русе също търси дарение за осигуряване пак на храна за кризисната трапезария за 70 бездомници през следващите месеци. Има нужда най-вече от пари, за да бъде приготвен топлия обяд за големия брой хора, които търсят помощ при тях. Вижте повече. Часът е 12:30 на обяд. Пред кризисната трапезария на Червения кръст в Русе вече има чакащи. Част от тях не желаят да ги снимаме в лице, други като Христо с охота се съгласяват да разкажат какво ги е довело тук. Казва, че се е подслонил като пазач в частна вила на 10 км от града. Всеки ден идва пеша за топлата храна в трапезарията. Четвърта зима съм вече тук. Аз съм инвалид
пред пенсия съм и зимата няма работа. И няма семейство ми, се разби вече. Дават ни консерви, недоволни. Дават и сладки работи някакъв път. В първата седмица от новата година сме подготвили малки изненади за хората, потърсили помощ при нас, казва Алисе Мортезова, която е председател на Общинската организация на Червения кръст в Русе. За всички има парче прясно изпечена баница с късмети. За Коледа им бяхме съответно нагласили коледни турбички. В случая за целия месец януари имаме вече дарители. Нашия много голям призив е, ако може действително да си отворят още малко сърцата и душите, да ни помогнат за месеците февруари и до средата на месец март. Кризисната трапезария за бездомни на Червения кръст в Русе отвори през ноември. Тя работи повече от 10 години и осигурява храна през зимните месеци на близо 80 души, като Христо, който също изтегли своя късмет от баницата за тази година. Здраве и стилна къща с камина пада ти се тази година. От сърце ти го пожелавам. И аз в момента в такава къща живея. Тъй ли с камина? Да, с това е късмет. На Йорданов ден в Югозападна България се прави уникалния ритуал по побратимяване на деца от различни семейства. Дали сте чували за това побратимяване? Не зная, аз лично не съм. Какво представлява тази стара традиция? От кога датира в Благоевград? Деси Малинова предава на живо за силата на едно такова духовно родство. Деси, здравей и разказвай! Здравей, Мариана. Наистина е много силна тази духовна връзка, която се създава с едни такива побратимявания тук, но този обред и този ритуал застъпен изключително много в Югозападна България. Повече ще ни го осветли отец Георги. Здравейте! Здравейте и първо искам да поздравя всички православни християни с днешния светъл празник Богоявление Господне. Наистина побратимяването идва от древни времена, когато се е налагало човек да не остава сам, разбира се, защото има и такива случаи, но най-вече побратимяването ставало, особено ако някой биде спасен от някакво бедствие. Ако човек се давил и някой му се притичал в последния момент да положи душата си, за да спаси другия до него, и тогава тези двамата хора ставали побратими. Също и ако се случил пожар и идвал някой в последния момент да извади човека отвътре от горящата сграда, и те също поисквали да бъдат побратими. Като в последно време най-вече се появява това, че се побратимяват деца, които са били родени в един и същ месец, но с различни години, и братчето или сестричето, което трябвало да се побратими, е трябвало, нали, да бъде между тези двете дати, за да може, нали, да не се случват лошо в това семейство. Да, това, което и аз знам, Мариана, и това, което споделят наши познати, между тях трябва да има братче или сестриче, което да е родено да е по-малко от една страна и по-голямо между брата и сестрата, или пък двамата братия. Надявам се да го разбирате и зрителите. Просто да има едно такова братче, което да застане между тях. Това се спазва и до ден днешен. Каква е обаче силата на това побратимяване и какво следва от него? Тази силна духовна връзка, отец Георги, каква е? Наистина тази връзка е много силна. Това е като кумството, което се явява при светото венчание в църквата, като кръщелничеството, защото това е една духовна връзка, която един път създадена, тя не може да се нарушава. Ние в църквата имаме последование за това как се прави побратимяването, нали, идвайки с всички деца, които ще се побратимят. Има си последование. И искам да кажа, тук е много важно да споделя, че побратимяването не е нещо, което сега ни е хрумнало и трябва да го сторим. Защото понякога съдбите на човека ни показват, че побратимени скарват се, след това не се сдобряват, или пък събират се брат по братим и сестра и се искат да се оженят, а това не се позволява според църковните канони. Също така и техните деца не трябва, нали, да имат никаква връзка помежду си, и затова когато човек иска да направи побратимяване, трябва сериозно да помисли как да постъпи, и най-добре е да се посъветва с някой духовник за това как
да изберат, нали, този побратим или тази по сестрима. Който да бъде отговорен и най-подходящия. А това е наистина много отговорно да избереш точно кой ще бъде твоят подходящ побратим по сестрима. Сега ще ви запозная с един такъв побратим. Георги Васев, здравейте. Здравейте. Вие имате щастието да имате по сестрима. Да, разбира се, от далечните 66-67 година моите родители ни побратимяват с посестримата ни, Лили. И вече 53-4 години ние сме почти непрекъснато заедно. Не мога да кажа повече, отколкото биологичната ми сестра, разбира се, но на най-важните празници, в трудни моменти, в моменти, когато е необходимо нечия помощ, ние винаги сме били на среща един за друг. Предвид ситуацията и пандемията в момента не се събирате, но винаги се събирате, спазвате всички традиции и празници и се събирате с тази ваша посестрима. Вашите деца наследиха ли тази традиция? Те имат ли посестрими, побратими или ваши познати? Ами, за съжаление нямат, но дългогодишната ни връзка показва, която имаме с нашата посестрима, че в това няма нищо страшно и това е едно благородно дело. Примерно при мен, при нас се е случило така, че майка ми случайно попада при баба Ванга и в един момент се оплаква, че съм боледувал, че съм така настивал доста честно. И тя казва да си фане сестричка. Нали, знаеме баба Ванга как отсича. И от този момент, значи след месеци, близки приятели на моите родители, с които са заедно от младежки години, срещат се и те си приятели и решават наистина да ни побратимят. И до ден днешът имате тази сестричка. Пожелавам ви да още много такива срещи и да продължите тази традиция. Дано, дано. За съжаление тази година предвид обстоятелствата не можахме да направим срещата. Регулярната среща, тя е задължителната среща, която се прави между Нова година и Йорданов ден, но... Но до година пак, дай Боже, ще... Не, на Патерици. Година, да, година, благодаря ви. Благодаря ви. На Патерици може да не е точно на Йорданов ден, но всички, които са побратими и посестрими, ще си спазят ритуала и традицията и, както каза отец Георги, най-важното е да не го правят само по Йорданов ден, а да ги уважават и да спазват тази духовна връзка, да я поддържат през цялата година. Ето, значи, откъде идвали думите побрат им и по сестри има много хубави български думи, очевидно с много силно значение. Деси, благодаря ти за този чуден сюжет от Благоевград, за който ни разказа. Чуден начин наистина измислил българския народ за това да привлечеш някой в семейството си, да станеш семейство с някой, с когото иначе не те свързва кръвна връзка, но кръвната връзка понякога не е най-силното и най-важното, което може да те свързва с някого. Виждате, продължаваме да ви доказваме, че добро не се прави само по Коледа, което е хубаво. И подаръци не се получават само по Коледа. Ние продължаваме да приемаме подаръци тук. А този път от член на нашия екип. Сега ще прочета писмото. Това е Нивелина Нягова от Варна и понеже сме поместили снимките във Facebook страницата ни, можем да видим там нашия чуден репортер от Варна. Нивелина ни праща гривни, изплетени от нея, лично от мен изплетени, за здраве и берекет наречени. Ни пише Нивелина, наистина невероятен член на екипа ни, с много силно присъствие в ефира на България в 60 минути, с много силни истории, така че да си нежива и здрава, Нивелина, за тези дарове, в които си вложила цялата си положителна енергия. Благодарим ти от сърце. Чуден екип имаме ние с всичките ни репортери, кореспонденти, оператори, да не забравяме, разбира се, технически екип по места в цяла България и със сигурност не ви стига само това, което виждате от тях. Искате да разберете вероятно повече за тях. Така че ви обещаваме тази година да ви разкажем подробно за хората, които се включват от много места в България на живо и които правят репортажи за България в 60 минути. Правят това предаване толкова позитивно и толкова цветно. А то продължава след малко. Имайте търпение.
България 60 минути продължава и сега ще ви срещнем с представител на странно, поне според мен, общество. Това са хора, които изпращат съобщения в световния радиоефир и така намират приятели, съответно по целия свят. Известни са като радиолюбители. За един такъв мъж разказва Герасим Герасимов от Търговище. Лондон, Зибретю, Кентаки, Виктория. Лима, Зулутю, Киловат, Виктория. Hello, my friend. This is Miro, Spell, Mexico, Italy, Radio Oscar. Miro, my name is, my city name, Търговище. Това е Мирослав Мирчев от Търговище. Учител по професия, човек с различни интереси и умения, влюбен в хобито си, радиолюбителството. Вече над 40 години той изпраща този сигнал в ефир и обиколил над 350 страни по света, стоейки пред радиостанцията в дома си. За да станеш радиолюбител, трябва да имаш природна така даденост към науката и техниката. Това нещо при мен се случи някъде, като бях между 5, 6 и 7 клас. Се запалих от това, че едно момченце си беше направило радио в една кутийка, тип сапонерка, както му казваме. И на мен ми стана много интересно как с помощта на няколко бобинки, една антена няколко метра и една малка слушалчица можеше да слуша музика. За времето това беше равносилно сега да имаш някаква скъпа електронна игра и така нататък. Така подведен от това желание, посетих радиоклуба, там ме приеха с задоволство и така започна моето развитие като радиолюбител. С редовните обучения в радиоклуба, практическите опити за радиовръзки, участие в направата на собствени схеми и устройства, жаждата за знание и усъвършенстване оформят съвършеният радиолюбител. Така се стига и до направата на първата му лампова радиостанция с много механични управления и до първият му собствен радиосигнал. И така започна моят радиолюбителски живот с моят личен инициал LZ2KV. Всеки радиолюбител при регистрирането си в радиолюбителския свят му се предоставя радиолюбителски инициал. Към всяка държава си има отредени такива комбинации от букви и цифри, с които радиолюбителят прави една бърза ориентация. Само като чуеш първите две буквички от инициала на радиолюбителя, ти разбираш от коя точка на света е. Интересен е отговорът на радиолюбителя за това как реагират негови колеги по света, когато чуят българските позивни и разберат от България. Питат в кой континент се намира, интересуват се от местоположението, с какви географски особености граничим, нали, да се локализира близо до Черно море, до Балканския полуостров, интересуват се за климата, за годишните времена. Има хора, се учудват, като им кажеш, че при нас има 4 географски климатични сезона. Радиолюбителското общество е интелигентно общество. Не може да станеш радиолюбител с посредствени познания. Няма страна, с която да не съм правил стотици връзки. Обикновено радиолюбителските връзки завършват с най-добри пожелания, компресирани в кода 7.3. 7.3 значи на езика на радиолюбителите всичко най-хубаво, което изразява добротата на намереността на всички наши взаимоотношения. Хилядите картички, събрани от Мирослав, са много специални за него, защото са един спомен от негови колеги по света, където гласът му е чут. Със сигурност има много магия в това да си общуваш през радиочастотите с някой, който се намира на другия край на света и ви свързва. А сега си представете, че няма радиочастоти, че няма компютри, телефони, електронна поща и каквото там се сещате още за предаване на информация или пък на съобщения. Имало е и такива времена, в които пощенските гълъби са изпълнявали ролята на куриери. Много романтични времена, бих казала. Днес ви срещаме с гълъбовът от Симитлийското село Полето.
Днешно време остана само спомена от гълбовата поща, която в миналото е била единственият начин за предаване на информация по въздух. Съвременните технологии изтикаха доста назад този начин на предаване на информация. Днес на гълъбите се радват само галабарите. Ние сме в едно такова царство на пернати в село Полето, община Симитли. Домакин е Пепи. Пепи, здравей! Здравейте, добре дошли! Преди да говорим за гълъбите, за начина на отглеждане, за това, че пощинските гълъби вече са спортни гълъби, аз искам да изпратим едно съобщение на нашата колежка Мариана, тъй като не съм ми предал нищо като пожелание за новата 2021 година. Затова ще пуснем едно съобщение с пощенски гълъб и от нея очаквам утре да ми отговори дали е получила съобщението. Давай, Пепи. Ето това е съобщението, което гълъбът, който ще излети всеки момент, за да предаде информацията. Пепи, как се отглеждат пощенските гълъби? Пощенските гълъби малко трудно се отглеждат, защото трябва да имаш много мера към тех. Първото нещо. Хубава храна. Трябва гълъба да го наблюдаваш, да не е болен, да си здрав гълъба, да го пусне на стезание. И вече всеква сутрин, вечер, гълбите, по принцип как си ги научиш, така можеш да си ги храниш. И само водата, например, ако тръгне за стезание, всеки ден се дава различна храна, слагат се витамини, геравити. Специално за пощенския гълб трябва да си го научиш да се прибира вкъщи. Има гълби за дълго, за средно и за къси. Значи късите разстояния, това са спринтови гълби. Ето сега ще ви покажа един спринтов гълб. Ето ви един спринтов гълб. Та линията е Limbers. Limbers гълбо. Ето спринтов гълб. Този гълб и до 500 км може да лети. Каква е разликата от обикновените гълби? Те са малко по-различни, имат по-широк гръден кош. Дето има гръден кош по-широк, крилото е по-дълго, по-голем гълб от другите обикновените гълби. Ето, то се вижда на... Ето как е крилото, вижда се, това е спортен гълб. Развиват до 100 км, разбрах. Еми, по-малко е, може да развият, ама по-малко километрите го дават. 100 км е много. Добре, как да си обясни този гълб, как се прибира в къщи тук, където е израстал? Еми, казват, всичките казват, че по магнитните полета се ориентират гълба да се прибира. Някой казват и по слънцето. Еми, точно това е, по слънцето, ама като има някакъв път магла, нещо такива работи, се гонят магнитните полета. Пепи, вярно ли е, че тези спортни гълби струват цяло състояние? Дори наскоро се появи информация, че някакъв китаец е закупил гълъб за повече от 1 милион паунда. Ми, верно, това гълъб, значи ако ти се докаже на стезание да направи всичките класации, където му са нужни, гълъб струва много повече. Ето, значи хората си купуват гълъбите и затова правим такава селекция да стигнем най-доброто. Освен гълъб имаш и много кокошки. Еми да, имаме от всичко по-малко. Повече кокошки чуваме. Имаме носачки, италянки. Ето където съм ги вкарал всичките от България, са вкарани тези породи. И почваме да се рециклираме вече, да си правя, аз да си вада тук вече малки. И оглеждаме се каква. Ето, италянка имам сребриста, порцелан, анкона имам, златна имам, сребърна имам. И бреговски джинки, където тук в България вече изтенаха много известни с тези бреговските джинки, всеки ги търси. И ето, разведахме и от тях имаме. Имаш и папагали доста, тъй като сме в царство на пернатите тук в твоя двор. И имам папагали, вълнисти папагали, където изкарвам и от тех. Корела, папагали имам корела. И от тех има малки. И общо, заето, под всичко по-малко. Да, добре, благодаря ти, Пепи. Ми това е от царството на пернатите в село Полето в Симитли. Лятото отново ще се върнем тук, но вече за да пуснем в полет гълъбите и се надявам Пепи да има повече отличия от различни състезания, а също така и неговите колеги, които се занимават с това много интересно хоби. Наистина изключително трудно се отглеждат гълъбите, а пък и струва доста пари, но все пак те го правят за удоволствие. Слави пусна сега един пощенски гълъб с послание към мен от село Полето, Симитлийско, който вероятно в момента лети към София. Но така и не разбрах как ще ме открие
Слави, като хвърляш ръкавицата, хайде сега да те видя какво продължение ще измислиш за утре. Аз лично ще стоя в студиото на България в 60 минути между 5 и 6 и ще протягам ръка от време на време с очакване на така дланта ми да кацне един пощенски гълъб с посланието на Слави. А искате ли да видите мамут в естествен ръст? И аз искам, ама няма. Само Роман Сашков го е видял и сега, разбира се, ще ни помогне ние също да го видим. Ще ви покажем и единствената в света изцяло запазена долна челюст от рядък древен вид. Отиваме в екомузея с аквариум в Русе. Здравейте от екомузея с аквариум. Започвам с този съвсем обикновен парапет. А защо? Той е поставен неотдавна тук, за да ограничи желанието на посетителите да докосват ето това. Огромната възстановка на мамут живял допреди около 10 000 години. За него ще ни разкаже Венцислав Петков, уредник в този музей. Господин Петков, какво знаем за това животно? Колко голямо е било? Кога е живял? Здравейте първо на всички и честита нова година. Това, което знаем за този мамут е много. Всъщност това е един от най-често откриваните мамути сред всички мамути живяли в Европа и на Земята въобще. Това ли е животното изобразявано в прословутите рисунки по време на лов, преследвано от първобитните ловци? Точно така. Това е животното, което е живяло заедно с праисторическия човек. По-скоро праисторическия човек е живял заедно с него. Това е животното, което сме ловували във времето. Това всъщност е последният мамут, който е живял на територията на Европа и е изчезнал преди около 10 000 години. Нека да кажем за тази възстановка, която наистина е впечатляваща. Къде е правена? Кой я прави? Тази възстановка направиха скулптури от Русе. Хора, които се занимават и много са отдадени на това да ни помагат на нас в екомузея. Когато правихме цялата експозиция на екомузея, тези хора направиха почти всички диорами в музея и те се нагърбиха да направят и тази възстановка. Доколко е научна тя? Доколко е достоверна? Можем да твърдим, че е максимално достоверна. Разбира се, като всяко произведение на изкуството, каквото в случая е тя, има и леки така нюанси, но те са толкова пренебрежимо малки, че не си струва да се споменават. Тя е, можем да кажем, на 100% автентична. Изглежда както е изглеждало животното, когато е било живо. И за всички, които искат да се докоснат до тази възстановка, нека да кажем, че тук сте направили един кът. Ето го. Докосни се до миналото. Да, точно така. Тъй като хората наистина бяха любопитни да се докоснат до тази възстановка и ние се наложи да го ограничим това докосване с парапет заради унищожаването му. Ние изнесохме материалите, от които е направена възстановката на това табло и така влязохме всъщност в 21 век. Във всеки музей е хубаво да може хората да пипат и ние им дадохме тази възможност. И други игри сте измислили, ние няма да казваме от какво е направен мамута и какво представлява тази козина. Ако искате да разберете, трябва да дойдете тук. Сега се насочваме към тази прословута кост, за която стана дума. Ето я, в специална витрина. Какво е това? Ако в екомузей с аквариум най-атрактивна на пръв поглед е куклата, която видяхме преди малко възстановката, това от научна гледна точка е най-важното нещо в екомузея и въобще в областта на палеонтологията, свързана с хоботните бозайници. Това е единствената в света доказана долна челюст на един вид мамут, много рядък мамут, казва се Мамутус Романус. Появил се преди около 5 милиона години в Африка, преди около 3 милиона и половина е навлязал в Евразия, живяла е по нашите земи. От него в цял свят има известни още само няколко зъба и едно непце от горната челюст. Не можем да разкажем за всичко в тази зала. Има още много интересни неща. Ето, например, тук виждаме разни зъбки. Представете си какви животинки са живели преди толкова много години. Лично аз не бих желал да се срещна с нещо подобно днес. Изглежда много страшно. Това, с което ще завърша, има невероятно много важни и интересни неща из музеите на България. Наша е грешката, че не ги рекламираме, защото далеч по-маловажни неща по света привличат внимание и туристи.
и мисля, че сме длъжници. Ето, правим го. Така се разделяме. Приятна вечер. Среща утре на Иванов ден в 5 следобед.